Здравейте, уважаеми съграждани! Въпреки аварията на ВиК преди малко в жилищен район Тракия, въпреки мрачното време в Пловдив, нещо, което е сравнително нетипично за слънчев и усмихнат град като Пловдив, аз с моите съмишленици Петко Булкин и Божидар Манджуков сме на главната улица пред Централна поща, както през всички почивни дни, през последните не знам вече колко десетки месеци подред. Продължаваме инициативата ни от месец септември. Парламентът отива при народа да разговаряме с хората на улицата, съответно да им даваме от нашите рекламни материали. Както виждате, новия брой на Вестника на Възраждане е наличен вече втора седмица. Успяваме да информираме и да раздаваме на пловдивчани от него. Съвсем скоро ще излезне и местната брошура, която ще бъде притурка към този вестник, с която надявам се още следващата седмица да можем да ви зарадваме. Също така имаме и младежка брошура, с която нашите младежи правят реклама на дейността, която извършват. Тя не е никак скромна, доста сериозна дейност се извършва в последно време, така че следете ни, следете нашите канали, споделяйте видеята, оставете своето мнение под всяко едно видео, което видите. Ценим вашето мнение и разбира се, ако някъде забележите някакъв проблем, който е свързан с вашето ежедневие, било то в улицата, в пътната инфраструктура, в парковете и градините, течащи аварии на ВиК и така нататък, както знаете, може да се свържете с мен на вече познатия имейл, който го има в десетки, да не кажа стотици видеа, така че свържете се с Възраждане и ще направим необходимото, за да пристъпим към решаване на проблемите. Както знаете, другите нашите конкуренти само информират за определени проблеми, а ние търсим решения, нещо с което се различаваме от тях, нещо, което смятам за изключително полезно, нещо, което можем след време да направим една равносметка и да видим каква е свършената работа, нещо, което направихме само за месец и малко, други не са свършили с години. Така че продължавайте да ни следите, споделяйте информацията, която достига до вас и най-важното, коментирайте, оставете своето мнение. Продължаваме напред, да живее България!